Ти кьорта бил ли си? Хем пишеш, хем не виждаш. Къде ти хиксата, ма? Ти какви са тези задачи, ма? Нали това да не съм детската градина? Абе не те питам къде се намира Хикс, питам те колко е Хикс. Тоест добре ли? Една хикса и не виждаш ли при теб стои това, ма? Ама ти нищо не знаеш, бе. Ама ти нищичко не знаеш, бе. Нали за това съм на училище да ме учиш, ма? Добре, една формула искам да ми кажеш само и ще запиша. Една формула да ми кажеш поне. Можеш ли? Формула 1. Не, аз не мога повече. Ти си безнадежден. Ти даже не си за трети клас. Не мога да се снимам с такива. Иди. Какви сте миризми тук, бе? Какво е това нещо, бе? Аз нали ти казах по-рано да ми пускаш да отивам, автобуса отвори вратите, хората излязаха. Ти насрали са, бе! Какво правиш? Какво си ял? Каквото и ти ще видиш след малко и на тебе на главата като ти дойде. Але, ама вие